тук се намирам в Царево. И сега това е пристанището, това е моренцето, тук ще вали скоро. Затова сега съм тук, за да видя какво е това нещо, тази статуя. Ето ги тук вълничките. На камерата не се вижда, но съм много близко до морето и много навътре. Може би там е фарът. Ще ни завали. Да. Сега си ходя. Тук има някакви камъни, които не знам какво са. Ето ги лодчиците. Дано там има някаква табелка. Това може би е фар, но не знам точно. Това е толкова странно каква. Това е статуя на жена. Сигурно е фар. Сигурно. Тук има една лодчица. Наистина ще завали. И гърми ужасно. Да, това е фар и там горе има нещо като свещ. Или онова там е фар, или това е фар. Тук някакви хора са си написали имената и годините, които са били тук. И така, хора, стигнахме до тук. Това беше днешното видео. И чао, хора! Абонирайте се за канала и харесайте видеото. Чао!